Ние не сме бедни. Ние тръгнахме от едно високо ниво по време на тъй наречената демокрация. Внушаваха ни, че сме бедни, за да заживееме с тая мисъл, за да живееме, че действително сме зле и станахме зле. И станахме зле. Едно малцинство има само, което се добра до, така, до благините, и друго, което блъска, работи и винаги е виновно на тази власт. Винаги. Предвид на това, че съм работила като акушерка в лекарските среди, аз знам колко съм се притеснявала за случаи и колко лекарите са се притеснявали за случаи. И затова си мисля, че неоправдано е лошото отношение към лекарите. Разбира се, че във всяка професия, нали, във всяко стадо има и мърша, и това не може да се отрече, както и в нашите среди. Но всяка професия, добрия специалист си личи. И има такива лекари. Но пък искам да ви кажа, че страшно ми е неприятно лекари, които се занимават с политика. Аз мисля, че лекарите не са създадени за политика, не са подготвени за политика. И поради тази причина участието им в политиката обикновено е вредно за държавата. И сега вие виждате лекари, които ходят с премиера, приемат обекти, възхваляват го, гледат го в очите. Много зле влияе това на отношението към лекарското съсловие. Поне на тази част от обществото, от която съм аз. А има ли лекари във вашия живот, на които вие персонално сте благодарни? Нещо да са ви помогнали, нещо да са направили, нещо, което не сте очаквали? Ами аз ще ви кажа, аз скоро си чупих крака и в Пирогов професионални лекари, професионални, толкова съм доволна, много добри. Просто виждаш, че срещу тебе стои професионалист. Това е удоволствие и за болния, и за този, който иска да види професионализъм в България. Удоволствие ми беше, да. Малко хора. Христо Христов, мисля, че се казваше, или Георги Георгиев от Пирогов, който ме оперира. Много съм доволна, много професионално отношение. Вие лично правите ли нещо за здравето си, за да се поддържате в адекватна форма? Значи, по отношение на здравето, считам, че трябва да се спазва златната среда. Човек не трябва да прекалява и да поставя това като смисъл на живота си, но в същото време трябва да внимава, защото ние сме живи, защото не съществува тялото. Поради тази причина гледам действително да спазва златната среда, но ето сега и в COVID ситуацията, ние забравихме, че сме смъртни. Ами ние сме смъртни. Това е. Не може да живеем безкрайно. Има край, човешкия живот, и това също трябва да се знае от хората.